Един необичаен ден на будителите е коронавирусът отмени традиционните чествания и факелни шествия в страната. В търсене на будители ще ви разкажем за българин във Франция, който отвори дома си за 82 студенти. Какво е да си нормален според доктор Христофоров? Започваме. Ще видите и още. И МВР ще вози пациенти с коронавирус до болниците. 25 микробуса вече са на разположение на спешна помощ. Държавата с нова мярка в подкрепа на засегнатия от епидемията бизнес. 24 лева на ден за всеки работен ден, в който принудително трябвало да бъде затворен бизнесът. Приключи предварителното гласуване в някои щати за президент. Как протича вота в един от ключовите щати, Мериленд, от специалните ни пратеници в Америка. 1 милиард лева годишно печелят престъпните групи от износ на плът за платена любов. Два пъти повече от наркотиците и горивата. Как престъпниците оплитат мрежите си. Анализ в след новините. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. Здравната каса ще облекчи административно болниците, за да могат да приемат по-лесно пациенти с коронавирус. Отутре здравният министър тръгва на проверки по частни и държавни болници, които отказват да разкрият легла за лечението на заразата. Костадин Ангелов се закани, че последствията за тези лечебни заведения ще бъдат ясни и бързи. Цанка Николова е пред Здравното министерство. Добър вечер. Какво се променя, как и кога приемът ще бъде улеснен? Добър вечер. Заради усложнената епидемична обстановка от утре болниците ще работят на облекчен режим за отчитане. Лечебните заведения ще могат да разпределят всичките си налични легла според нуждите за прием на пациенти с COVID, без да се налага да получават одобрение от касата. Така ще могат да приемат повече пациенти, които са евентуално заразени с коронавирус, ако това се наложи. Грижите за пациентите с онкохематологични заболявания, за трансплантираните и за родилките ще става както и до сега и с предимство. Здравният министър предприема промени заради проблемите с прием на пациенти с COVID в болниците. По БНР той заяви, че до късно с нощ е правил логистика как да се справи с ситуацията. Вижте още. 25 микробуса от системата на МВР вече са на разположение на спешна помощ. Те са оборудвани с шофьор и човек, който може да окаже първа долекарска помощ. Това заяви в предаването Неделя 150 по БНР здравният министър. Аз ще говоря и с частните линейки. Ще намерим начин как да финансираме това, което те ще правят. Ще извозват пациенти от домовете до лечебните заведения. Важното е пациента да стигне до лечебно заведение. От тук нататък организацията на работата в лечебното заведение се прави от изпълнителния директор и ръководният екип в лечебното заведение. Професор Ангелов е внесъл в парламента предложение за законова промяна болници, които отказват да лекуват пациенти с COVID-19, да не бъдат финансирани със средства от здравната каса. Няма частни, няма държавни. По конституция всички са равни. След като държавните могат и частните могат, ще се направят организацията такава, че не да лекуват само избрани от тях случаи, а ще лекуват всички случаи. Ние ще се борим за всеки един човешки живот и ще спасим колкото се може повече хора. По повод случаите от последните дни спочинал в дома си 33-годишен мъж, който не дочака линейка, и друг, който престоя 2 часа в линейка преди да бъде прият в болница, министърът коментира, че ще бъде решителен, въпреки че решения за искане на оставки се вземат трудно. Вчера той поиска оставката на директора на 4-та градска болница в София. Не успяхме да се свържем с доцент доктор Аркадий Иванов за коментар. По повод разказания в Посвета и у нас случай пред България ОНР, той заяви, че цитирам: грешката е повече от фрапантна и няма обяснение защо се е стигнало до чакането, съжалява и не знае защо това се е получило.
Според доктор Аркадий Иванов, пациентът е докаран с линейка с доказан COVID-19, с данни за дихателна недостатъчност, с болки в корема при приемане на лекарства, така че това според него абсолютно не оправдава поведението. Вместо да бъде прият за 15-20 минути, той стои 2 часа, коментира директорът на болницата. Това според него е абсолютно недопустимо и ако медицинското състояние на пациента е такова, че той е в тежко състояние, то с COVID и без COVID той подлежи на хоспитализация. В пост в социалните мрежи от името на доктор Панчо Панчев, заместник директор организация на болницата и началник отделение анестезиология и интензивно лечение в болницата, се казва, че е бил потърсен по телефона от дежурния лекар и е провел разговор с лекари от бърза помощ. В публикацията доктор Панчев обяснява, че за да бъде хоспитализиран пациент в COVID отделение, той трябва да има положително изследване на COVID съгласно заповедта на здравния министър. Поискал е резултатът да се отрази в фиша за спешна помощ, както и че пациентът е насочен от координационния център. Обяснява, че това е нужно, защото в противен случай пациент без COVID-инфекция ще попадне в такова отделение и неминуемо ще се зарази. В поста от името на доктор Панчев се казва, че е наредил на дежурната лекарка да приеме болния с индикацията, че е на възраст над 60 години, както е според заповедта на министъра. Изхождайки от описаното от лекаря състояние, това, според началника на отделението, е била единствената индикация за спешен прием. Столичният кмет Йорданка Фандъкова настоя Агенция медицински одит да извърши проверка на случая. Предаването Неделя 150 по БНР здравният министър заяви, че и в София, и в страната има достатъчно легла. Той допълни още, че спирането на плановите операции е с цел не да се прекъсне лечението на пациентите, а да има приоритизиране. Професор Ангелов е категоричен, че за момента не се налага въвеждането на нови противоепидемични мерки у нас. Иначе ситуацията с заразените медици се усложнява. Коронавирусът е доказан при над 2300 медицински служители. Само за последното денонощие те са 71. 27 от тях са лекари. Двама общо практикуващи лекари от Петрич загубиха битката с коронавируса. Те са били в пенсионна възраст и въпреки опасността от заразата са били на работа до последно. COVID-19 отне живота и на двама учители, 51 годишна жена от Шумен и 59 годишен мъж от родоземското село Чепинци. Благодаря. От утре болниците ще приемат пациенти с коронавирус при по-улеснена процедура. Цанка Николова по темата. Днес данните показват по-малко заразени, но при по-малко направени тестове. Положителните тестове са на 1803 пациенти при направени 7259 PCR теста. Това означава, че 24,8% от изследваните са с коронавирус. А как бизнесът ще се справи въпреки наложените мерки заради коронавируса? Правителството планира да отпусне още финансова помощ като компенсации по 24 лева на ден на работник от затворен бизнес. Мярката ще бъде готова до 2 седмици, обяви министърът на труда Деница Сачева в предаването Денят започва с Георги Любенов и обясни, че при нужда има готовност да се увеличат и средствата по схемата 60/40 и през следващата година. Как се справят заведенията в момента? Николай Минков и екипите ни в Пловдив и Варна събраха примери. Александър Мазнев е управител на кафе-бар във Варна. Заведението ще продължи да работи, но с намалено работно време и при строги мерки. Нашата клиентела е най-вече млади хора, които са по-свободолюбиви, по-смели, може би. И те не биха казали, че се притесняват. Напротив, искат да излизат, хората искат да живеят. Катя Калудова е съдружник в няколко заведения в Пловдив. Признава, че заради ранното затваряне губи клиенти. Определено има спад и то доста голям, бих могла да кажа. Хората са изключително стресирани, съобразяват се с това 23:30 да бъдат вече извън обектите. Признава, че без помощта на държавата трудно ще задържи персонала. Идва един момент, в който няма как да успееш да платиш на всичките си работници. Ако държавата се включи по този начин подпомагане на бизнеса, мисля, че може да успеем да се справим с ситуацията. Социалният министър заяви, че правителството е готово с нова мярка за защита на работната ръка. Имаме готовност за всички бизнеси, не само за заведенията, да предложим в рамките на следващите 2-3 седмици да предложим нова мярка, която да бъде с възможност да се плаща директно на работниците и на служителите в затворени бизнеси, да се плаща 2 пъти минималното обезщетение за безработица на ден, т.е. 24 лева на ден за всеки работен ден, в който принудително трябвало да бъде затворен бизнес.
бизнеса. Сачева увери, че правителството ще продължи да финансира и досегашните мерки. Около 600 милиона отиват в бизнеса. Само по мярката 60 на 40 са отделени 300 милиона за следващата година, но имаме готовност тази сума да бъде увеличена. Социалният министър съобщи още, че предстои отпускане на нови 40 милиона лева от оперативна програма Развитие на човешките ресурси за изплащане на допълнителни 1000 лева за хората от първа линия. Те уточни, че досега вече са разплатени 120 милиона. Други 145 милиона са отделени за техника и апаратура за болниците. Това са мерките у нас. Какво правят в Европа? С частични или пълни блокади най-засегнатите европейски държави се опитват да овладеят втората вълна от пандемията. От четвъртък Великобритания влиза в едномесечна пълна блокада. Случаите на COVID-19 на острова надхвърлиха 1 милион. Частични блокади обявиха Австрия, Португалия и Гърция. Още за строгите мерки в Европа от Биляна Бонева. Останете си вкъщи. Призивът от първата вълна на пандемията отново е в сила за Великобритания. Заведенията ще предлагат само храна за вкъщи, ще работят само магазини с стоки от първа необходимост. Училищата, строителните обекти и производството обаче продължава да работят. Време е да действаме, защото няма алтернатива. В Австрия отброяват последните часове преди частичната блокада. От вторник започва да действа вечерен час от 20 до 6 сутринта. Излизането навън ще бъде разрешено само по основателни причини. За съжаление, забелязахме, че напоследък се провеждат много частни партита, което доведе до разпространение на заразата. Театрите, музеите и хотелите затварят. Заведенията ще предлагат само храна за вкъщи. Мерките са до края на ноември. От сряда Португалия е в частична блокада. Компаниите са призовани да преминат максимално на дистанционна работа. От утре Германия влиза в частична блокада, Гърция от вторник. Франция и Белгия също са в режим на строги ограничения. В Испания не стихват протестите срещу извънредното положение, което беше въведено преди дни. И докато в Европа продължава да отчита черни рекорди, за първи път от 5 месеца Австралия регистрира ден без местни случаи на COVID-19. У нас тази година и заради коронавируса държавниците отправиха своите послания за Деня на будителите във Фейсбук. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева припомня, че този празник е бил създаден преди почти 100 години, за да помогне на българите след понесената национална катастрофа. И призова и днес да потърсим надежда и оптимизъм в примера на будителите. Премиерът Бойко Борисов отбелязва, че будителите не са само хора от миналото, а всеки може да бъде будител. Сегашната криза, това се доказва от българските лекари и учители, хората на изкуството, които не спират да творят, и бизнесът, който намира решения въпреки трудните условия. Борисов коментира, че винаги има изход, а историята помни тези, които са успели да го намерят. Президентът Румен Радев също смята, че разговорът за будителите не е само разговор за историята, особено тази година. Според държавния глава, всеки от хората по площадите, които поискаха по-справедлив живот, е будител. И също всеки сънародник зад граница, който иска модерна и европейска България. Румен Радев дава за пример лекарите, учителите, подали солидарна ръка на нуждаещите се и всички, които приемат изпитанието в момента с достоинство и смисъл за другия. 116-та вечер на протести у нас. Милена Кирова е в центъра на София. Здравей! Добър вечер! За поредна вечер демонстрантите се събраха на своето традиционно място, а именно площада пред президентството, за да поискат оставките на министър-председателя Бойко Борисов, както и на главния прокурор Иван Гешев. Малко по-рано те се събраха и пред Националната библиотека, за да почетат делото на народните будители, като заявиха, че народът се пробужда, а съвременните будители са всички хора по площадите, които в момента искат оставката на правителството. В момента движението по булевард Цар Освободител е блокирано. Това е за сега от тук. Благодаря, Милена Кирова, за това как изглежда протестът в София тази вечер.
Поредна протестна акция в парка Росенец край Бургас. Граждани подредиха символична фотоизложба върху оградата с надпис «Частен имот» под прозорците на летните сараи, свързани с почетния председател на ДПС Ахмед Доган. На снимките са показани избрани моменти от протестните акции през последните месеци. Започна и подписка, с която гражданите искат да поставят паметник на независимостта пред резиденцията. Протестиращите настояха пътят, който води до морето, да остане общински. Кой ще бъде 46-тият президент на Съединените щати? Американците имат само няколко дни, за да решат. Следват новините за надпреварата за овалния кабинет, за който се борят Доналд Тръмп и Джо Байден от специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Александър Марков. Защо в щатите се заговори за изборен процес, а не за изборен ден? Сега ще разберем от Цветелина Йорданова и оператора Атанас Атанасов. Добър вечер! Добър вечер от Анаполис, щата Мериленд. Както знаете, в големия феномен на тези избори се превърна предварителното гласуване с вече над 92 милиона гласували американски граждани. То започна цял месец преди изборите в някои щати и вече приключи и на места. Затова тук се говори за изборен процес, който ще завърши в изборния ден на 3 ноември. Ние се намираме пред една от 9-те секции за ранно гласуване в Анаполис. Това е град с около 40 000 души население. Тя се намира в Общински център за спорт и отдих. Изборният процес тук, гласуването протича изключително спокойно и е много добре организирано, както имахме възможност да се уверим и сами. Чуйте какво ни каза представител на изборната комисия. През първите 4 дни поставихме рекорд с 10 000 гласували за много кратко време. Сега желаящите намаляват. Днес вали, има и футбол. Има 9 центрове за ранно гласуване в окръга. Хората гласуват по-рано, но броят им намалява. Надяваме се, че утре ще е по-добре и ще има повече желаещи. И докато тук в Мериленд всичко е спокойно, в съседния щат Пенсилвания се превръща в горещата точка на тези избори. Там вчера президентът Тръмп проведе 4 митинга и увери поддръжниците си, че това е щатът, който ще спаси американската мечта. В същото време неговият съперник Джо Байден го призова да си събира багажа, защото е време да напусне Белия дом и да се прибира у дома. Вижте още в репортажа. Бътлър, Пенсилвания, беше домакин на поредната предизборна изява на Доналд Тръмп. Икономика и ковид, обещания за безапелационна победа и поредна порция критики към Джо Байден. Знаете ли, искаме нормалното. Отново всичко да е нормално. Да се върнем назад. Да се върнем 7 месеца назад. Ехо, как сте? Байден ще отложи ваксината и ще наложи смазваща карантина на всички американци. На фона на мащабните предизборни прояви на Тръмп, тези на Байден изглеждат скромни, но се провеждат при стриктно спазване на правилата при пандемия. Силата да промени страната не е символична. Тя е във вашите ръце. Не ме интересува колко се старае Доналд Тръмп. Няма нищо. Повтарям, нищо, което той може да направи, за да спре хората, огромният брой американци да гласуват и да си върна демокрацията. А когато американците гласуват, каквито и заплахи да отправя, Америка ще бъде чута. През последните дни рамо до рамо с Байден в кампанията се включи и президентът Барак Обама. Туитовете и телевизията не оправят нещата. Измислиците не правят живота на хората по-добър. Трябва да имаш план. Трябва да се върши работа. И заедно с опита, който има, Джо Байден има конкретни планове и политики, които ще превърнат нашата представа за по-честна, по-добра и по-силна страна в реалност. Въпреки натоварената си програма, Обама не пропусна да покаже баскетболните си умения и вкара ефектен кош. В отговор на възхитителните възгласи беше лаконичен. Това мога да правя. За президентските избори в Съединените щати афроамериканците са 13% от всички гласоподаватели. Републиканци и демократи са в ожесточена надпревара за гласовете им. Освен с пандемията обаче, Америка ще запомни 2020 и с поредица протести за расова справедливост и равенство. Разделена ли Америка? Ако да, доколко? Въпрос към Александър Марков и оператора Владимир Богдански. Добър вечер.
Здравейте! Поредица от протести през 2020 година отново извадиха на преден план проблема за расовото разделение в Америка. Смъртта на Джордж Флойд в Миннесота при полицейски арест на Джейкъб Блейк в Уинсконсин и на Бриона Тейлър в Кентъки предизвикаха мащабни протести в десетки американски градове. Движения като Black Lives Matter настояха за равенство и за край на институционалния расизъм, а техните критици ги определят като крайно ляво движение, което не е представително за цялата афроамериканска общност. Расовото напрежение в Америка напомни за себе си след поредния смъртен случай на афроамериканец, този път в столицата Вашингтон. 20-годишният Каран Хилтън загива след продължително полицейско преследване в Брайтвуд парк. След смъртта му семейството му штурмува полицейския участък. Вие защитавате една сграда, а аз защитавам сина си. За да излекуват раните на разделението, афроамериканци и бели се събират за колективна молитва пред Белия дом. Беверли Симънс е пенсионирана от Военновъздушните сили на Америка. Казва, че лозунга на движението Black Lives Matter означава, че живота на всички има значение. Дала съм си обещание. Никога да не слагам разделителна линия между мен и брат ми, независимо от цвета на кожата му. Амин. Джордж Хендерсън е пенсионер от Министерството на правосъдието. Езикът на омразата разделя хората, а трябва да говорим на език, който ни обединява. Ние не виждаме такъв език в най-високия пост в страната – президентския. Движенията Black Lives Matter и Антифа, които протестират по улиците на десетки американски градове, са считани от своите критици за крайно леви и непредставителни за цялата афроамериканска общност в Съединените щати. Black Lives Matter в момента не е движение, което търси помощ да помогне на черното население, а каузата е открадната и е ограбена на практика от това марксистски идеи да се прокарат, всичко да се социализира, т.е. безплатно обучение, безплатно здравеопазване. Привържениците на президента Тръмп са за обединение, но не и за безпорядък по улиците. Вярвам, че Тръмп ще бъде преизбран и ще дойде време да се обединим. В полицията има и бели, и черни, но има една много малка група от хора, които се опитват да посеят объркване и гняв в тази нация. И ние казваме не. Подкрепящите Тръмп го харесват заради обещанието му за закон и ред. Подкрепям Тръмп, защото е против абортите и донесе на нацията ни икономически просперитет, а безработицата сред афроамериканците е ниска. Според експерти, умерената част от американското общество не залита в крайности. Американците правят разлика между крайно десните, които твърдят, че полицията никога не прави нищо лошо, и крайно левите, които са за разформироване на полицията. Мислите ли, че Тръмп или Байден могат да разрешат тези проблеми? Не, защото расовото разделение е тук отдавна и никога няма да спре. На оградата пред парк Лафайет, пред Белия дом, протестиращи са окачили десетки снимки на афроамериканци, загинали трагично. 95% от афроамериканската общност в Съединените щати гласуват традиционно за Демократическата партия. Факт е, че през последните години нивото на арестите и на безработицата сред афроамериканците спада. Дали това е заслуга на президента Доналд Тръмп или на предшественика му демократ Барак Обама, остава отворен въпрос. Избирането на Доналд Тръмп през 2016 предизвика трескави дебати за съдбата на либералния международен ред, американската хегемония и бъдещето на демокрацията. Изнервените съюзници се питаха дали Съединените щати ще изоставят НАТО, ще влязат във война с Северна Корея или ще разрушат международната търговия. 4 години по-късно съюзите все още са факт. Твърдата сила на Америка е неоспорима, а президентът се въздържа от нови военни скъпоструващи кампании зад граница. Политиката Америка на първо място е червена нишка. Доналд Тръмп непрекъснато поставя въпроса какво получават Съединените щати от НАТО спрямо частта от разходите, която поемат. Не е справедливо, защото Съединените щати плащат 4,3% от най-големия брутен вътрешен продукт в света. В същото време Германия плаща един максимум 1,2% от много по-малък брутен вътрешен продукт. Това не е справедливо. Българските усилия, включително покупката на F-16, бяха оценени на 25 ноември 2019. Те купуват много военно оборудване от Съединените щати, най-доброто в света. Очаквам нашата среща. Ние имаме 3,1% от брутния вътрешен продукт. Това е много добре. Трябва да го кажете на Германия.
На фона на обвинения за роля на Москва за влизането му в Белия дом, Доналд Тръмп се срещна с руския си колега Владимир Путин 3 пъти. В същото време е отявлен противник на енергийната зависимост на Европа от Русия и на проектите Северен поток 2 и Южен поток. Вашингтон наложи санкции на фирмите изпълнителки. Доналд Тръмп систематично преориентира американската политика за национална сигурност към подновеното противоборство между свръхдържави с фокус върху Китай. Вашингтон обвини азиатската страна за разпространението на коронавируса и прекрати вноските си за СЗО. Тръмп последователно късаше с линията на предшественика си Обама. Съединените щати ще се оттеглят от Парижкото споразумение за климата. Обявявам, че Съединените щати ще се оттеглят от ядреното споразумение с Иран. Американският президент започна яростна война на думи с лидера на Северна Корея, прераснала в спор кой има по-голям ядрен бутон. Човека ракета е тръгнал на самоубийствена мисия за себе си и своя режим. Крайна сметка обаче двамата се срещнаха в Сингапур и във Виетнам. Доналд Тръмп стана и първият действащ американски президент, стъпил на севернокорейска земя в демилитаризираната зона. Стъпката, с която разтресе Близкия изток, беше признаването на Ерусалим за столица на Израел. За критиците, нито един от външнополитическите успехи не компенсира пораженията, нанесени от Тръмп върху президентския пост. За привържениците, сегашната администрация се е справила с най-важното – укрепване на американската мощ и по-добро позициониране на страната за годините, които предстоят. У нас природният газ поскъпва от днес с около 4 лева за мегаватт час, реши Комисията за енергийно и водно регулиране. Така цената на синьото гориво става 28 лева и 21 стотинки за мегаватт час. В 7 часа тази сутрин беше пусната за движение част от Южната дъга на столичния околовръстен път. Отсечката е дълга 2,5 км и има общо 6 платна и свързва пътен възел Герман с магистрала Тракия. По нея предстоят довършителни работи, като полагане на износващо асфалтово покритие. Заради това от АПИ съветват водачите да карат с повишено внимание. Продължава усилената работа и по останалите 4 км от Южната дъга до квартал Младост. Общата стойност на отсечката е 142 млн. лева, като целта е да бъде пусната предсрочно. Надяваме се, че ще облекчим трафика на пътен възел Лозен и до някъде тук на пътен възел Герман, така че ефектът от столичани е, че през зимните натоварени месеци тук придвижването ще стане по-лесно. Околовръстното шосе е готово на около 65%. И както вече отбелязахме, денят на будителите този път беше необичаен. Коронавирусът отмени традиционните тържества и факелни шествия. В търсене на будителите по света и у нас стигна до Франция и историята на един българин в Париж, в чийто дом в момента живее студент номер 82. Лекар, учен, но най-вече нормален човек, както се нарича сам, от години професор Христофоров отваря семейството и дома си за млади хора, докато завършат образованието си. Милена Кирова разказва. Аз съм от български произход и съм пристигнал във Франция 1947 година. След това се ожених за една французойка. Имаме 4 деца и един ден тези 4 деца си отидоха, нали? И ние останахме с един голям апартамент. Какво ще правиме? Направили добро. Тогава прагът им прекрачил студент номер 1. Сега сме в номер 82. Имаме сега 4 души. Един французин, една австрийка и 2 българи. Безплатна храна и подслон. Това получават докато завършат. Образованието е важно и характерът е важен. Всяка седмица поставят забързаното ежедневие на пауза. В неделя на обяд. Тогава са всички около масата. Да ни кажат всеки какво прави. На обяд има около 10-15 души, защото не само сегашните студенти, но има от старите. Някои от старите редовно се обаждат, други никога не го направили. Но нищо, казва професорът и дава един от 12-те ключа от дома си на следващия, който ще следва в Париж. Имам един студент, който толкова обичаше къщата, че никога не иска да ни върна ключа. Каза, той живее някъде в Дубай и работи там, но каза, ключа си го тук си го пазва. И професор Христофоров си пази писмата от тях.
35 000 снимки и мелодията, която студент му написал. А те, техните студенти се пръснали из Франция, Белгия, Съединените щати, Канада. Сме помогнали на доста хора, защото и моята жена е много, помага много, прави много работи, но така, нали, не, нищо извънредно геройско няма. Скромен сте? Не, нормален съм. В неговата нормалност да продължи да работи и на 84 е естествено. Лекар е, помага, особено сега. Работа по телефон, следа болни от COVID, които са се върнали в къщи. Не би нарекал себе си будител, а думата гордост дори я няма в речника си, въпреки стотиците книги зад гърба му. Как може такова нещо да се гордее? По повод Деня на будителите, българи от 5 континента изпратиха своите видеопослания в YouTube канала на инициативата Будната България, обявена от вице-президента Илияна Йотова. Наши сънародници рецитират стихове, изпълняват български народни песни, а деца от български училища зад граница споделят какво е България за тях. Може да станеш будител и под карантина. Как изолацията ражда красива фотоколекция и слага началото на акция за даряване на кръвна плазма? Театралният режисьор Кристина Беломорска снима дистанционно хора в карантина, докато самата тя е в изолация заради случай на COVID-19 в семейството й. Още от Галя Кричовска. Тя вече ходи свободно из града. Може да се наслади на есента, лицата, сюжетите. За Кристина Беломорска карантината приключи, но тази изолация ражда интересна колекция от снимки и слага началото на благородна кауза. Всичко тръгва от едно селфи и приготовленията около него. Нагласявах лампата, така че малко да получа рембрандово осветление. Не знам колко ми се получи тогава. Но изведнъж ми хрумна, че мога да снимам колеги и приятели, които също са под карантина през няколко платформи, които позволяват да се провеждат разговори. В периода на еднаквото ежедневие и срещата с четирите стени, участниците прегръщат с радост идеята и допускат Кристина до личното си пространство. Хората наистина бяха много, много ентусиазирани и много радостни от това, което се случва. И бяха готови да правят какви ли не неща, които и на мен ми хрумват, и на тях им хрумват. След фотоколекцията, публикувана в Инстаграм, решава да популяризира идеята за даряване на кръвна плазма. Изкуството като цяло винаги трябва да има свръхзадача. И тази свръхзадача в този случай беше да информираме хората, че е възможно такова лечение. Някои от участниците вече са заявили желание да станат дарители. От Центъра по трансфузионна хематология ще приемат всеки, който отговаря на условията за даряване на кръвна плазма. След 40-я ден от положителния тест и възраст под 55 години, доброволците могат да се включат в акцията. Денят на народните будители се отбеляза и като ден на българската журналистика. Съюзът на журналистите спази традицията и раздаде годишните си награди на празника. Заради COVID-ситуацията и санитарните изисквания, церемонията се проведе в присъствието само на отличените журналисти. Българската национална телевизия получи признание в три категории. Голямата българска журналистка, любимка на зрители и колеги Даниела Кънева, е удостоена с голямата награда на името на Йосиф Хербст за цялостен принос към журналистиката. В България винаги е имало страхотни журналисти, каза Даниела Кънева и напомни, че телевизията е екипна работа и зад един стоят десетки хора екип. Журналистът от БНТ, Поли Златарева, водеща на Още от деня, беше отличена за постижение в областта на телевизионната журналистика. Телевизионният център в Благоевград получи специална награда в годината на 45-я си юбилей. Завършваме с темата на след новините тази вечер. Износът на плът за платена любов се оказа най-печелившия престъпен бизнес у нас, според обявение от Центъра за изследване на демокрацията, доклад за заплахите от организираната престъпност. Носи приходи два пъти по-големи от незаконната търговия с горива или наркотици. Иво Никодимов работи по темата и той е при нас в студиото. Иво, защо този бизнес е толкова печеливш? Добър вечер. Краткият отговор, защото пазарът е голям. Печалбата обаче се оказва илюзия за жертвите на трафикантите и сводниците. Бизнесът е дори нечовешки мръсен и си играе с най-съкровените желания на всеки и най-лошото – поглъща деца. Наричат го още индустрията на греха, а най-долните пластове на този грях се оказват по-жестоки,
дори от катранения Адов Казан. И не, жертвите не са само жени и все повече мъже попадат в мрежите на научните сводници. След секунди, след новините. Благодарим ти, Иво. Останете се след новините. Това беше всичко. Приятна вечер. Приятна вечер.